За нас е огромно удоволствие, че отново успяваме да догоним най-съвременните тенденции в областта на образната диагностика и по-специално в областта на ехографията, тъй като нашите пациенти ще могат да бъдат проследявани на този апарат, който е основно за гастроентерология и за млечни жлези и дава огромни възможности за изследване в дълбочина на съответните органи, което би спестило някои инвазивни процедури при тези пациенти. В Медицински център „Доктор Стайков“ ние винаги се опитваме да дадем най-доброто за нашите пациенти, да инвестираме средства в нови технологии, в нова апаратура, която в най-добрия случай ще може да доведе до правилна и бърза диагностика. Насочваме се именно към профилактиката и към ранната диагностика на заболяванията, без да е необходимо инвазивните изследвания да затормозват психиката на нашите пациенти. Преди 35 години в Шуменската болница докараха първия за времето си ехограф на фирмата Siemens. Никой от болницата не желаеше да се сблъска с тая нова за времето си апаратура и затова този ехограф беше прехвърлен от рентгеновото отделение в гастроентерологичното отделение. Функционалните възможности на този ехограф бяха меко казано лоши. Вижда се един определен образ, използваше се най-вече за диагностика на жлъчно-каменна болест. Тъй като по принцип ехографа е предназначен и измислен за диагностика на камъни в жлъчката. Сега пред вас демонстрираме един ехограф, който е меко казано космически спрямо това, което беше 35 години. Този ехограф, освен конвенционалната ехография на вътрешните органи, значи черен дроб, лъчен мехур, за стомашна жлеза, далак, пикочен мехур, може да изследва, говоря за гастроентерологичната част, може да изследва в дълбочина и в цифрово изражение плътността на черния дроб, което е много актуално в нашето съвремие, тъй като през последните 20 години се забелязва едно увреждане на черния дроб като начален етап на увреждане, което се нарича стеатоза или омазняване на черния дроб. С този ехограф ние можем много прецизно да преценим какво е състоянието на паренхима на черния дроб в цифрово изражение. Имам удоволствието да представя ехограф SWOT MyLab X90, който е флагманът в нашото портфолио. Имам честта да направим първа такава инсталация за регион Бургас. Дори мисля, че само в Пловдив има такава машина в гастроентерологията, която е с последни софтуери 2D Share еластография, режим за стеатоза, като уникалното за тая машина, че има и AI базирана на диагностика, която спомага за автоматичното разчитане и улеснява още повече работата на лекарски екип.